Crazy, do the mumble like a crazy with a humble like a crazy humble like a crazy humble like a crazy humble like a crazy humble like a crazy. И здравейте хора, аз съм Непобедим от БГ и днес сме в Ендъргода. И този клип го правя, ще ви покажа моето развитие в Ендъргода. Както повечето от вас знаят, аз съм Ендъргод. Нека да ви поздравят хората. Кажете хай на YouTube. И да, аз съм сам в екшена си, скоро ще набирам хора. И да, сега да почнем от често. Тук нямам нищо, тук с про тройки, които взех от евента и ги направих на фулки. Ще покажа. В тия често нямам нищо, хора. Тук имам про единички, про двойки за PvP, просто някакви буклуци. Тук в тези често, които са обградени с вода, тук ще си държа фулките, най-хубавите ятми. И да, тук е пълно с про двойки, про единички и така. Както знаете, сутринта качих клипче, giveaway, ще давам 60 дп, като събера 150 сабскрайбера. Да, като събера 150 сабскрайбера, сега да видим в PV... Ето, това ми е PV1-то. Това всичкото го направих от евента, смисъл, взех про тройки, ги комбинирах и направих про четворки. Малко хейстки, 9 голдънки и например към ендър честа. И да, това е ендър честа, тук само фулки, дами и господа. Меч за про тройка, фул меч, меч за про тройка, фул брадва и фул брадва, 64 легендърки, още 3 и 2 стака почти голденки, една хейстка в ендър честа, 64 диаманта и 7 голд блока. Парите ми са 71 396 и в смисъл няма какво да покажа. Показах ви моето развитие, което съм направил за 3 дена. След този giveaway ще събирам за ранг Evil God. И да, това беше всичко този клип, надявам да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. До следващия път, чао!